Саве! Să duc măneci că bani de boi cu tăpera. Ia. Nu prost, da. Găsi cum se gleda mai. Da, un pume Am găsit. dentrarium. Poți nu. Vidiš još? Vidi, znaš telefonom kaj še vidim, ili od tam da vidiš? E ba ti izdavi. Gdje je Savajko? Samo da sretne počinu. Ovo se jako vidiš. Glедaj само на телефона, дед. Hare svetni be. Чекай, стой ти ца. Gdje ga? Видиш ли? Бахти як се. От тази страна как се зна. Ма като сетне момци такова баш остро тук е се, така и да баш байко. Но Точно него искам. Я да го чекам. фанали ги ти? Фанали едно две. Това беше яко хитро, байко. Заебе. Беше яко хитро това, бата. Слушай, миналата година сега като гледам от четвъртия етаж надолу, как се сетиш? Миналата година ли беше? Да. Ще ги знам. Всички така се пали цигара. Аз не съм бъдъл пръзна само. Gdje ga? Ай, ще ми се приспада, младиш майки. Мога да седим с часове тук. Това беше хитро. Да би нещастни грозен бе. Фриго. Това просто да му да го забравят, къде да стане това, не летя от Видя какво Искаш огромно. какво да цепи и това? Да разцепи. Да разцепим ръка с джобно. Него чекам. Те, фана го. Е, тук светна. Една там. Та моева майката погледнах у него сега, бат. Знам, яко ще го. Това беше пък млада фака, брат. О, тук ще ме вали да можеш. Значи, колко къса Стоянов? Колко се движи? Не знам, на секунда 365 метра. След къде сте? Да, бе. 365 метра на секунда. С 10 секунди 3 км 600. Майко. Прести си, майко. Он се забавя тук. Къде светне? Забавя се. Самият звук се забавя. Диди. Чули тук какво извибрира джамо? Като бас. Но преди джамо там извибрира на стол. Седи бе, не ще обълно. Чи, добро ми бе. Ще се види, бе. Ти темно. Супер, че става. Нека става. Бак, дори го на песен. И то през пивно, нали? Деле, майка. Айде, не мога.